Собственици и работещи в по-малки транспортни фирми протестираха в София срещу монопола в бранша. На площад Александър Батенберг бяха паркирани около 15 превозни средства, а протестиращите обявиха, че се нарушават правилата за транспорт. Стачкуваме днеска за монопола в транспорта, защото ни омръзна големи фирми, 2-3 в цяла България да взимат линии. По какъв начин? Според мен е по незаконен начин. Под бюрото всичко се... Както всичко става в България, под бюрото. И ние с тези автобуси, дето имаме по 4, 5, 6 автобуса, 2, трябва да ги продадем. А някои от нас са си заложили апартаменти, лишават си семействата от средства, за да закупат автобуси, да направят бизнес, да работят за себе си. Но тези големи фирми не ни разрешават. Според мен има намеса от чужди фирми от извън граница, защото там се вкарват пари. Трябва да бъдат явни конкурсите за линии. Трябва да се промени, според мен, квалификацията за конкурси, за автобуси. Не може да се карат пътници, нали, да се возят пътници с автобуси, които са стари, амортизирани. Съдебът министърът на транспорта Христо Алексиев разпореди организирането на работна среща за обсъждане на въпроси, свързани с автобусните превози. На срещата ще бъдат дискутирани изменения на наредба номер 2 за условията и реда за утвърждаване на транспортни схеми и за осъществяване на обществени превози на пътници с автобуси, съгласно която общините възлагат превозите по автобусните линии след проведена процедура по закона за концесиите или закона за обществените поръчки. По предложение на министър Алексиев ще бъдат разгледани възможностите за уеднаквяване на критериите на общините за избор на превозвачи, които да изпълняват превози по автобусните линии. Министър Алексиев разпореди засилване на контрола при извършването на автобусни превози в цялата страна.